Това е спортната зала. Тя е специализирана за нещо или има и многофункционална? Многофункционална е, но това, което днес ще направим, всъщност е малко по-специално. Ани, това е по-различно от останалите колелета? Да, това е така наречения спинър. Той се използва при груп сайклинга или спининг, както е по-известно. А ти от колко време се занимаваш с групови тренировки? Групови тренировки се занимавам от 10 на години, спининг специално правя от 6 години, както и пилатес. Какво е по-различното на това колело от останалите и обикновените колелета, които... Това колело, както вече казахме, се нарича спинър. То е специално пригодено за каране на колела в зала. Това, което е различно от другото колело, както се вижда, то е статично. За да можете да упражнявате този вид спорт, трябва да има инструктор, който да ви показва съответно цялата програма, през която се минава. Тя е загрявка, катерене, изкачване на височини, спускане, спринтове. Седалката, когато седнеш, трябва да е нагласена така, че коляното да е леко свито, не прекалено, все едно ти е малко колелото, нито прекалено надолу, за да не трябва да се напъваш да стигнеш педалите. Така че в момента мисля, че това е окей. Другото, което притежава спинъра, е възможността седалката да бъде регулирана напред и назад, в зависимост от височината на човека, който е на колелото и съответно натоварването, което искаме да постигнем. Изключително важен елемент от спинъра е този регулатор на оборотите, който завъртайки в дясно или в ляво, съответно натоварваме или сваляме оборотите. Сега можеш да завъртиш в момента си без натоварване. Значи сега съм готов да се изправиш. Да, само че ще го направиш малко по-бавно като начало. Ще кача още малко оборотите, изправи се горе и просто карай бавно. Бавно. 2, 3, 4, 5. Това са основните неща, които трябва да знае всеки, който дойде на спининг. Сега ще помоля да седнеш, да намалиш оборотите и ще демонстрираме как протича един час по спининг. Както при всяко друго занимание, започваме с лека загрявка. Оборотите са намалени, загряваме краката, влизаме в темпо. Леко разгряваме главата. Добре, сега можем да се изправим назад на седалката. През това време краката работят. Сега вече можем да вдишаме и да започнем активната част. Качваме оборотите. Това, което се разказва като мит, че се натоварват само краката и се правят бедра, изобщо не е вярно. Няма никакъв проблем за това краката да са всъщност много добре изваяни. Работи се за целулита изключително при жените, така че сега ще ти демонстрирам няколко упражнения за натоварване, докато работим, разбира се, за долната част. Можем да правим следните упражнения. С лек напът напред, прибрани лакти и горе. Можем да задържаме, можем да го правим в темпо. През цялото време, разбира се, дишаме. Добре. Сега, за да поработим малко за гърдите и рамената, можем да отворим лактите. Натискаме гърдите ниско. През това време работят краката. Не забравяме да отваряме до край. За да натовариме, в момента работим и за задната част на краката и точно така. И сега вече в темпо можем да направим няколко лицеви опори, това, което много се харесва на аудиторията. Ето по този начин. Всъщност, болшинството, които посещават спининг, специално в моите часове, са жени. За съжаление, все още мъжете не можем да ги накараме първо да тръгнат на подобен вид групови занимания. Освен това, издръжливостта, колкото и да ти се струва странно, е по-добра при жените. Искам да кажа това, че всъщност отстрани погледнато спининга е много трудна дисциплина, но когато въведа хората, които идват в подробностите и карат правилно, всъщност това е една много динамична аеробна тренировка, която изгаря между 1000 и 1500 калории. Сега да направим един финален спринт.
Съвенени са оборотите, краката са свободни. Докато чакаме да се оправи времето и да направят вело алеите, спокойно може да идваме и да караме спининг при Ани.